Така, започваме с второ по време на разговора за това. Ще има ли пари за учителите, защото премиер и финансови министър не знаят, но пък Кунева явно ще разчита на резерви. Убедително каза, че ще има 10% за учителите. Събеседниците започнаха темата в предишния сегмент, макар че тук вие сте поканени по друга тема. Няма как скандала между премиера и Кунева от вчера да не бъде поставен и пред вас като въпрос. Като политически, защото той ще има такова измерение. Една подигравка с българските учители за мен е самия първо така наречен национален събор, такова чудо за първи път виждам, да докараш 12 000 учители, да дръпнеш едно представление, по което по същество според мен нямаше никакъв смисъл за хората, които са присъствали там, да превърнем главно действащо лице госпожа Меглена Кунева и да си прави пиар на гърба на учителите. И в крайна сметка да се създаде тази спекулация, че видите ли, от 2017 година те ще получат едно заслужаващо увеличение на трудовите си възнаграждения, което, знаете, след това беше опровергано. Аз не мога да си представя как работи това правителство при положение, че госпожа Меглена Кунева е вице-премьер. Вице-премьер и тя излиза и твърди, обяснява нещо и след това финансовия министър и премьера я опровергават. Сами се направите сметка. Това е поредният пример, който доказва това, че това правителство част по-скоро трябва да се отива. Аз ви предлагам да не гадаем. Мисля, че всички ще се съгласим, че наистина е редно и е крайно време българските учители да получат достойно възнаграждение. Това, по това няма спор. Това въпрос е наистина могат ли се намерят средства за такова нещо. Бюджета явно няма. И ще ви обърна внимание, че ако не трябваше да плащаме тия 550 милиона евро, т.е. близо над 1 милиард лева, които сега заради експеримента Белене, който дължим изцяло на БСП и тройния шлем или големия шлем, или както се наричаше. Как Не може да ме вкара господин Славов в никакъв обяснителен режим, защото финансовия министър и премиера на правителството, което вие подкрепяте, господин Славов, непрекъснато обяснява, че те няма ли тези 1 милиард, които имаме като осъждане на арбитражното дело, няма ли никакво отношение към бюджета и няма да има това. Но това, което той казва, е много важно, защото това правителство може да вземе 16 милиарда дълг. Може да вземе 1 милиард да покрие дефицити в енергетиката. Може да вземе 1 милиард за саниране. Може сега да си гласува едни сделки за модернизация при въоръжение на армията, които са поне за 2 милиарда и половина. Значи за всичките тези неща може. За всичките тези неща може на гърба на бъдещите поколения да вземе тези дългове, но за учителите, видиш ли, не може. Не, обаче господин, може да вземаме дългове, но за това няма. Значи може да вземем 2 милиарда и половина за оръжие. Огромната част от тези пари, за съжаление, отиват за да се плати експеримента КТБ и фалита, който фалира за пореден път, банка фалира при БСП, и другата част от чудно ще отиде, за да се плащат експериментите Белене, Цанков камък, голям шлем и не знам с какво се случва. Да ми кажете, кое отива за това, като се фалира. Ами само за КТБ, си спомнете колко милиарда бяха дадени от държавния бюджет да се платят за гарантираните депозити. Сега пък господин Бойчев ще ви каже, че държавните пари бяха в правителството на Бойко Борисов. Ма чакайте бе, тази банка, кой е наду като гъба? Не оставете кой. Кой беше съдружник с хората от тази банка? Ние съдружници и да ми раздадем цялата държавата и цялата икономика в тази цялата история. Непрекъснато на БСП да се вменяват само някакви грехове и да служи като оправдание. Тук спора е това 15-та банка, която фалира при БСП или 16-та. Аз това е въпросът, на който бих ви помолил да ми отговорите, защото 96-7 година ще фалираха 14 банки след вашето. Господин Славов, там схемата беше съвсем друга. Много добре. Знаете, че схемата за тогавашните фалити на банките беше съвсем друга. Е, как да беше съвсем друга? Като кредитните милионери, но тези червени кредитни милионери, те не дойдоха от нищото. Това бяха така наречените тогава червени мобифони, хора свързани с бившата държавна сигурност, които стояха на входа и на изхода на държавните предприятия, източваха ги и те се рефинансираха от банките. След което източиха и банките и накрая всичко фалира. БСП дигна ръце и каза: оле, какво стана? И си отидох от властта, ако си спомняте. И кой управлява тогава? Жан Виденов, да не би да беше от друга партия. Ето, Жан Винов сега трудно се появява на позитално. Е, все пак не забравяме, че господин Костов така беше обвиняван. Ще върнем темата и ще почнем да говорим и по тези неща последните. Да, в крайна сметка сте поканени по съвсем друга тема. Няма никакъв проблем. Днес явно разговорите ни вървят така по друг дневен ред. Тези неща е хубаво да се забравят. Приемаме, че БСП и Орешарски са виновни за всички. За всичкото от тук нататък. Начисто те тръгват. С тени има, няма 20 милиарда до тук за една година и половина управление. Ама трябва да се плащат дълговете, оставени от БСП и Орешарски. Какво да се прави?
Не, вижте, аз го казвам, защото наистина 20 години минаха от 96-та година. Очевидно, много от тези събития се забравиха и, както видяхте, при 2 години пак фалира банка. Аз затова ги припомням тези неща. Хубаво е да се помни, че когато БСП управлява и то самостоятелно и уверено, обикновено има проблеми за банковата система и държавата задлъжнява и парите се изхарчват, които ги има като резерв, и после някой трябва да дойде, обикновено идва десницата, за да оправя нещата и да върне държавата. Истината е, че в тези 26 години несвършващ преход, всяко едно правителство има вина за състоянието на България. Тъй като няма национална кауза, няма национална стратегия в нито една от областите. Да не говорим в централните области, които са стълбовете на всяко общество, здравеопазване, образование и съдебна система. Няма приемственост, няма реформи. Така че, нали, тук господин Бойчев, абсолютно не защитавам никой, но има резон в това, че не може само едно правителство да бъде обвинявано. Не, това в никакъв случай не съм го направил, но тази една година си... на Орешарски, дайте смисъл. Сега, ако искате, дайте да почнем да говорим само за КТБ, да почнем да говорим. Кой вкара парите на държавата там, кой с кой е съдружник. Нали? И в тази цялата работа ще ми приписвате това на страната на БСП. Али се, извинявай. Някой за 4 години е набута няколко милиарда там. Дайте да го видим. Кой продаде Булгартабак? Дайте да го видим това нещо. Кой продаде Булгартабак? Подкрепете ни за Чингетата и държавна сигурност, за да видим дали новите кредити на 300 години от старите. Господин Славов, темата е с Ченгета на 300 години от прехода, кой иска се занимава с нея? Аз питам, кой продаде Булгартабак? Но вие ще ми кажете, кой го продаваше лошо от години наред? Продаде го този министър-председател, който вие подкрепяте в момента на това правителство. И на колегите ви, които стоят там до вас. И гласувате с тези всичките решения. Така че сметката, аз мога да ви кажам дружество по дружество в КТБ, които са били, и ние преписвате сметката на БСП. Стигнете до там, защо фалира КТБ при вашето управление и нещата ще си дадат на място. Еми, ние трябва да почна да говоря за банковата ваканция, за това, което беше подготвено тогава и така нататък. Така, господа, искате ли за това може да говорим? Знаете, по принцип в така медиите е прието, че скандала вдига рейтинга, но това не е характерен почерк за нашето предаване. Ние водим конструктивни диалози. Затова, Изборен кодекс. Какво се случва? Този изборен кодекс го ремонтираме от колко години вече, господин Бойчев? Вие сте втори мандат май, вие сте първи, господин Славов. Как го каза, като е изборен кодекс, едно се готвиме за предсрочни избори. Ами не, този изборен кодекс там ще се стигне, ремонтира се вече коя година, откакто е създаден изобщо, е в непрекъснати ремонти. В краткия мандат на 42-то Народно събрание, знаете, че беше приет изборния кодекс, който сега е предмет на промени, така наречен изборния кодекс. На Майя Манолова, както беше получи гласност. И между другото, с всичките си кусури и с всичките приказки, нали, помните, че тогава такъв тип оспорвания, такъв тип драми, такъв тип, нали, протести срещу изборния кодекс нямаше, каквито сме свидетели в момента. Леки сблъсци между Искра Фидосова и Майя Манолова. А това, на което сме свидетели в момента, е процедурата по приемане на измененията на изборния кодекс. А нагледен пример как работим на защото в това Народно събрание. Как работи? Това е. Аз дори думата хаос не мога да намеря точно. Хаос, характеризираме. Господин Бойчев е вашия законопроект, който сега сте внесли за пореден път. Защото, господин Славов, да почнеш да приемаш промени в изборния кодекс, в процедурата на самото приемане да обявиш, че с преходните разпоредби ще ги коригираш, защото си пропуснал някакви неща, да приемеш законопроекта и в деня на гласуването в зала да кажеш, че когато се обнародва в Държавен вестник, ще вкараш нови изменения. Нали разбирате? Само тази... Това е патриотичния фронт. Само тази процедура, да питам, като ви описа... Я да ви питам, като сте толкова принципен в това нещо. Вие как гласувате по ветото президентското, който върна наистина проблемни текстове? Вие какво направихте тогава от БСП? Изнесохте се от залата и ви нямаше. Кажете ги там тия неща, господин Бойчев, не ги казвайте тук. Каква е тази позиция? Да ви няма в дебата, ми да гласуват против. Но излизането от залата се превърна в процедурна хватка от последните две народни събрания. Вижте, трябва да се кажат... Които няма как да подкрепиш мотивите на президента, и също време няма как да гласуваш и за изборния кодекс. Две важни неща, господин Бойчев, трябва да се каже за този изборен кодекс. Смисълът наистина от приемането на промени беше да се подобри съществуващия изборен кодекс. Една от добрите промени, срещу която вие бяхте от самото начало до самия край, сега пак искате да отмените електронното гласуване, беше въвеждането на дистанционно електронно гласуване. Нека знаят зрителите, пак сте внесли законопроект сега на поредните промени, с които искате изцяло да премахнете електронното гласуване. Аз това не мога да си го обясня, след като и референдум имаше и се видя колко хора очакват това се въведе. Може ли електронното гласуване да остане само за българите в чужбина? Опция. Откровенно обвинявам господин Солов в момента, че вие подвеждате. Не, че подвеждате. Ма пише ви в законопроекта, ще ви го извада да го видите. Ма не.
Вижте, аз ви казвам следното. Ако имате забележки, ако имате забележки към разпоредбите, към начина... И спекулирате с това, че е възможно, не го премахвайте. Че е възможно електронно дистанционно гласуване. И моя апел към вас и молба е, накарайте тази усилия, всичката си енергия на вие и вашите колеги, виждам, че много активно защитавате това, дайте да направим електронното правителство. Електронното това е част от електронното гласуване. Не, част. Вие вкарвате всичко, които водят само към това. Тука, парата в свирката, което много добре знаете, че няма техническа възможност това да бъде обезпечено. Е ама много добре го знаете. Това, много добре и времето е. Да сме живи и здрави да поканите тук. Да видите, че технически не може да се случи и да ми изброи в колко държави въобще го има това. В колко държави въобще го има. Докато ако направим електронно правителство и достъп до електронни услуги на граждани, всеки български гражданин ще се ползва ежедневно от това. Това ще намали и натиска, и корупцията, и административния произвол на подкрепите тези промени в законите, които Славов, водят до електронното управление. И тогава, господин Славов, крачката да отидеш на това, вие как ще бъде много малко. Как гласувахте по закона за електронното управление? Преди две седмици се гласува в зала. Как гласувахте по закона за електронната идентификация? Аз ви казвам в какво да си вкарате усилите. Значи, аз съвсем коректно, между другото, ви връщам внимание, господин Бойчев, вие се опитвате така чрез говорилна да бягате от темата. Ако имате забележки към електронното гласуване по начина, по който го формулирахме, по начина, по който работихме, бих казал, месеци наред с хората от инициативния комитет Гласувай без граници, за да го разпишем и да го внесем и да го отстоим и да се приеме, предложете тези промени, нека го подобрим. Ама ви искате да го премахнете, да го зачертаете и то да изчезне въобще. Има ли техническа възможност да се случи наистина? Нека се върнем на практическата страна от нещата. Заложени са реалистични срокове, предвиден е преходен период, трябва да има няколко експеримента, които да се проведат, да се тества системата. След колко години може да заработи? Много ясно е записано, че трябва към 2019 година първите реални избори, ако е минало всичко нормално до тогава, да се проведат с реално отчитане на резултатите. Това може ли да реши проблема с гласуването на българите зад граница? Знаете, че там наистина заради Патриотичния фронт бяха вкарани едни доста сериозни промени, които предизвикаха нови скандали. Не само българите зад граница. Това ще бъде нещо много добро, както за нашите сънародници зад граница, но така и за младите хора, за ангажираните хора, които живеят в България, защото и те ще могат да гласуват по този начин, без да трябва да ходят, чакат на опашки, пред секции, разправи, да не говорим след това пък за броенето тези грозни гледки с чували, разпилени по земята бюлетини. Това всичко трябва да обясняха как ще имаме електронно управление. И 10 години още го няма. Ама така няма ли да се изкриви вота, да бъде манипулиран? Колко държави гласуват по света в момента тайна така? На вота. Нека да има, ама примерно влизат в една стайчка, където е работодателят, той казва, трябва да се гласува за корпоративния. Това са все неща, които са коментирани, мислени, има различни начини на защити. Освен ако не се случи, както е в страните, които има електронно гласуване, да променяш вота. Можете да променяте вота си. Едва ли ще има хора в България, които ще... И това да няма да се използва за манипулация. Можете да го промените, включително има замисъл, дори ако искате да отидете и да гласувате с бюлетина, след като сте гласували електронно, и да ви се брои гласуването с бюлетина. Има начини, с които да се гарантира наистина тайната на вота, сигурността. Вижте, тези злоупотреби, които в момента виждаме, са толкова много и толкова ужасяващи, че да казваме, оле-ле, какво ще стане с електронното гласуване, не сериозно. Вие виждате, в момента контролирания вот си го има. Събират им личните карти, подстрой. Мислите ли, че го няма? Има само го. Да ви кажа, с електронното е може там, да стане още по-лесно. Да, в момента точно, нямаме да, никакъв, да, никакъв механизъм да гарантираме нито тайната на вота, нито манипулация. Не, тук грешите. Господин Бойче, тук много сериозно грешите. Кажете ми, колко държави света гласуват електронно? Аз първо искам да ви кажа защо сериозно грешите. И това е защото чрез електронното гласуване много сериозно ще се увеличи броя на гласуващите хора и то свободно гласуващите. И тогава тежестта на контролирания и купен вот ще почне да намалява и то в един момент до такава степен, че вече няма да определяща. Но един работодател, който разполага с всички лични данни на работниците и на служителите, жителите си няма ли да злоупотреби? Там как ще се реши проблема? Аз просто казвам, от прокуратурата трябва да се намеси. Даже ще му е по-лесно, защото сега трябва да ги заведе до изборната стаечка, да ги организира, да отидат, да влезнат, да тук направо ще си ги организира и си гласуват като това. Това ми е големия проблем, че ние в момента на целия хаос, вижте, на целия хаос на държавата, на всичко се занимаваме с нещо, което технически е неприложимо, нещо, което го няма в почти нито една държава в света. Вместо да се занимаваме... сега ще ми кажете само Естония. Лош пример ли е Естония? Не, лош пример, но Естония има изградено електронно правителство. Управление. Казвам ви, казвам, дайте да го се направим работи... това, да работят институциите в полза на гражданите. А ви как гласувахте при промените на закона? За електронното управление как гласувахте? Те не са били в зала.
Ма те няколко пакета вече промени минават и през зала, и през комисии. Това, аз това му случва на господин Бойчев. То не е лошо да има реформи. Народен представител би трябвало да ги знае тези неща. Няколко пакета промени в редица закони, които решават точно електронното управление, които ще позволят да има електронно гласуване след 2 години, вървят паралелно с останалите законодателни изменения. Това не става е така, нали, да штракне човек с пръсти да го направи. Това е дълъг процес и той е ангажираш. За това е предвиден този преходен период. За документи не говорим за. Хем искате да се направят нещата внимателно и премислено, хем и викате, що чакате толкова много време, един вид нещата трябва да станат веднага. Значи, сам си противоречите. Между другото, за антикорупционния закон не остана много време да си поговорим, но пък искам да питам господин Слов, господин Мартин Димитров внесе ли в състава кандидатурата на, за член на КЗК на господин Ганев? Не само той, пет от шесте партии от Реформаторския блок, плюс цялата гражданска квота, са подкрепили тази кандидатура. Това е кандидатура, между другото, на неправителствения сектор, издигната от Центъра за либерални стратегии и се очаква още доста сериозни неправителствени организации да я подкрепят. Това е единствената такава кандидатура, между другото, и аз много обаче се надявам наистина да... Обаче се един друг приятелски кръг, знаете. Да, за... господин Бойчев се... подсмихва. Пак ви казвам, това е кандидатура на неправителствения сектор. Аз се подсмихвам, защото този спор за КЗК го води много време. Господин Славов, тогава има господин Мартин Димитров в зала, бяха много бурни. Как ще направим една бърза процедура? Искам да припомня, че мандата на КЗК изтече миналата година, септември месец. Беше бавена процедурата много, беше прекратена процедурата. Тогава имаше едно изказване на Радан Кънев, премиера реагира, спряха процедурата, а вече подадени номинации, номинации и кандидати. И тогава ми обяснявахте. И тогава пак господин Славов ми обяснявахте как ще завалят едни кандидати. Аз казвам, как едни и същи народни представители. Един същ персонален състав на Народното събрание. Вече при една отворена процедура е внесено едни предложения от парламентарните групи. Сега, като я отменим, ще ще дадим много възможности. Виждате, повече има, дни. Виждате, че има само повече една разлика. Само има една разлика. Има само една разлика. Господин Гатев, който вие цитирате, че внесъл и пак една кандидатура за председател. Нали, миналата процедура. Важното обаче е друго, че в момента работи КЗК. Тя работи в тази процедура, в която на премиера му трябва да си управлява обществените поръчки, защото всички тия, с които бяха спирани големи поръчки, всичко, което се движи на тях, за съжаление, на това мнозинство и на това правителство не са им необходими регулатори, Бойчев, които работят. Да бяхте чакали месеци наред, да бяхте внесли вие проекторешението за избор на нов състав на КЗК, внесохме го ние с господин Димитров. А вие какво правихте през това време от БСП? Чакахте и дремехте. Е така не става. Не сме чакали, не сме дремали, защото е ваша отговорността. Ние не сме спрели процедура. Нали, ние искате... внесахме кандидат. И даже вие двама си бяхте внесли, да, те си ги изберете. Да, да ви предложат, оставете след ефира да си довършим спора, но сега трябва едни бързи новини да направим. Добре беше да поговорим за антикорупционни закони, за тази глупост, която се подготвя, нали, общо взето. Ще мине ли този закон, да. Това е важно. Има ли договорка за... Този закон е извинението с Мокиновия лист на Реформаторския блок и на госпожа Кунева за участието в това правителство. Това ми е на тях... Да. Предлагам ви да заложим точка, може би тъй като Яна Мойсеева ни чака и наистина ще ви отнемем още 15 минути. Едни секунди на господин Славов да каже нещо за антикорупционен закон. Ще продължим след новините, просто ще направим запис, който ще излъчим утре, за да могат нашите зрители да видят целият блясък на спора между господата. Ми добре, щом сега подграхме, тогава време е наистина за новини. Да видим какво се случва с опита за покушение върху Доналд Тръмп. Яна Мойсеева ще ни даде още подробности. Яна. Така, оказа се, че това нещо се е случило на 18 юни. Бил е предотвратен опит за покушение срещу Доналд Тръмп. Кой обаче и по какви подбуди се опитал да убие кандидатът на републиканците за президента през ноември, след малко в новините. Да, това беше всяка сутрин за днес. Разбира се, ако искате нещо да изразите като позиция или коментар, пишете ни в социалната мрежа. Също така, не забравяйте, че започваме в 6 часа 55 минути и продължаваме до 9 и доколкото ни стигнат силите. Сега новини, Яна Мойсеева.